Добър вечер и ви благодаря, че отделихте от времето си да сте тук с нас и да изслушате отчета за касовото изпълнение на бюджета и сметките за средства от Европейския съюз на община Стара Загора за 2021 година в изпълнение на член 140 алинея 4 от Закона за публичните финанси. Беше публикувана така, както изисква закона, покана към старозагорци с приложена информация и отчет за приходи, разходи, капиталови разходи, както и информация за общинския дълг и годишният отчет за сметките на средствата от Европейския съюз. Всички заинтересовани лица, граждани, имаха възможност да изпратят на посочен мейл своите становища и процедурата е спазена. Давам думата на госпожа Ганева за повече подробности и така за да даде необходимата информация, конкретика и в цифри, след което ще имате възможност, ако желаете, да зададете своите въпроси. Заповядайте, госпожо Ганева. Добър вечер и от мен. На фона на все по-нарастващи интерес към такъв тип събития, ще се опитам съвсем накратичко да дам няколко основни неща, които съдържа отчета и за които предполагам, нали, че все пак, проявявайки интерес, ще ви е интересно да ги чуете. 2021 година стартирахме с начален годишен план по бюджета, близо 181 милиона лева и завършихме на 201 милиона лева, като през това време, разбира се, ние получихме доста допълнителни средства от централния бюджет. Съответно, имаме и при изпълнение на част от общинските приходи. От тези 201 милион като приходи, похарчените през миналата година са 168 милиона близо. За какво сме ги, от какво сме получили най-напред приходите? Държавно делегираните ни дейности са в размер на 107-108 милиона лева, с в това число преходен остатък малко по-малко 10 милиона лева и приходите ни от местни дейности са почти 60 милиона, като в тези 60 милиона влиза един преходен остатък от 23 милиона 537 хиляди лева. Тук сме се опитали да представим съотношението между плана и отчета в бюджета ни за 2021 година в частта приходи. По отношение на собствените ни приходи от данъци, спрямо предходната година, виждате, нали, че местните ни приходи всъщност, че отбелязваме един немалък ръст, който преди всичко е в размера местни данъци. Близо 21% е ръста на приходите от местни данъци, който сме реализирали през 2021 година спрямо 2020 и по-нататък всъщност пак нагледно на този слайд е показано къде е най-голямото ни преизпълнение в местните приходи. Разбира се, имаме преизпълнение в приходите от продажба на стоки, услуги, такси, глоби и концесии, но всъщност голямата част от преизпълнението, както казах, е в местните ни данъци, като тук трябва да отбележим, че принос за това всъщност дължим най-много на продажбата на недвижими имоти през 2021 година. Спрямо 2020 ръста е повече от 2 милиона, а изпълнението спрямо плана, който сме заложили, знаете, че ние го и актуализирахме през 2021 година, е повече от 10%. Пак, нали, в този слайд виждате колко са ни нараснали приходите от данъци най-вече. По отношение на разходите, в тази страничка сме показали по функции и дейности как изглеждат те,
като всъщност най-голямата ни част от разходите отново е в дейностите по образование, традиционно за Стара Загора. По-скоро си мисля и не само за Стара Загора, защото почти в цялата страна средствата, които се предоставят и от общините, и от централния бюджет за дейностите в образование, са в доста сериозен размер. Другата основна дейност, в която всъщност сме изразходвали една голяма част от най-вече от собствените ни приходи, е дейностите, свързани с техническата инфраструктура и чистотата. Разбира се, в своето място са се намерили необходимите средства и за социалните дейности, и в здравеопазването, и в всички останали функции и дейности, които община Стара Загора беше ангажирана да изпълнява през 2021 година. Тук малко повече подробности по отношение на общинска администрация и общинския съвет. 12 милиона са средствата, които сме похарчили в тази функция, като в това число държавно финансиране 7 милиона 589 хиляди лева и общинско финансиране 3 милиона 871 хиляди. Тук е цялата издръжка на общинска администрация, 311 бройки щатен персонал. Всъщност тази голяма сума, ако ви прави впечатление, се обяснява и с немалкото средства, които похарчихме за многократните избори, които правихме през миналата година. 2 милиона 329 хиляди лева близо са средствата, които сме похарчили за провеждане на избори за Народно събрание и президент. Отбрана и сигурност. Тук винаги сме били сравнително по-скромни. По принцип, това, което е делегирано на общините като дейности в тази функция, не ангажира голям обем от средства. От предоставените ни 222 хиляди лева и общинско финансиране 17 хиляди лева, на практика са заети в възнаграждения, средства за изплащане на възнаграждения и заплати и осигурителни плащания на 10 бройки щатен персонал, обществени възпитатели, местна комисия за борба с противообществените прояви, общински съвет по наркотични вещества, Център за социална подкрепа и превенция, както и за издръжката на няколко районни участъка на ОДА на МВР, които по принцип получават финансирането си чрез бюджета на община Стара Загора. 76 милиона са средствата, които сме похарчили в дейността, като разбира се, тук влизат и средствата за капиталови разходи. За съжаление, бройката, която ученици и групи подготвителни в детските градини става все по-малка, всяка година понамалява, но независимо от това в бюджета на общината и чрез държавно делегиране и чрез местни дейности са осигурени достатъчно средства за осигуряване на тази функция. Разбира се, тук трябва да кажем, че през бюджета на общината са изплатени и средства за частни детски градини и училища в размер на 612 хиляди лева. 4475 са децата в 27 общински градини. В здравеопазването средствата, които всъщност са изразходвани през миналата година, са 8 милиона 414 хиляди лева, основно заплати, възнаграждения на медицински персонал, издръжка в детските ясли, детска млечна кухня, здравни кабинети и здравни медиатори. В социално осигуряване, подпомагане и грижи изразходваните средства са в размер на 17 милиона. Обема на социалните дейности и услугите, които се предоставят в община Стара Загора, все повече и повече нараства. И разбира се, това от своя страна изисква и съответния финансов ресурс за обезпечаване на тези дейности. Другото, с което можем да се похвалим,
похвалим, че в общината има на 56 пенсионерски клуба, които са изцяло на издръжка на община Стара Загора, и изразходваните средства през миналата година за тази цел са в размер на 221 000 лева. Това е другата функция, в която всъщност се изразходват голяма част от собствените ни приходи. Жилищно строителство, битово комунално стопанство и опазване на околната среда, тук за всички дейности по поддръжка на техническата инфраструктура, улици, четвъртокласна пътна мрежа, по-скоро улици в града и по селата, чистотата на града, екологията, озеленяването. И тук на този слайд може да видите приблизително с какви средства са обезпечени съответните дейности. По отношение на на функциите в културата, спорта и почивните и религиозните дейности, изразходваните средства са 11 милиона и 57 хиляди лева, като в държавното финансиране е 3 милиона 415 хиляди лева, общинското 7 милиона 641 хиляди лева. В това число обаче са и капиталовите разходи, които са направени през миналата година в дейностите в културата, и основно тук влизат разходите за ремонта на Ледния театър. Съответно, освен капиталовите разходи, са издръжките на сградите на Операта и Драматичния театър за миналата година. Те ни струват близо 400 000 лева. В културният календар на общината и другите дейности в културата са похарчени 850 000 лева близо. Издръжката на местните музеи и местните библиотеки е в размер на близо 400 000 лева. До финансирането на регионалните културни институти 173 000 лева. Икономическите дейности основно обхващат приют за безстопанствени животни, изплатени субсидии за вътрешноградски и междуселищния транспорт. Знаете, че по решение на Общинския съвет ние всъщност всяка година изплащаме средства, които всъщност обезпечават поевтиняването на карти за пътуване на пенсионери и ученици. За тази цел всъщност средствата, които сме похарчили през миналата година, са близо 1,5 милиона. Като в същата тази функция влиза и издръжката на общинските пазари, дейностите по туризма, автогарата и звеното за градска мобилност, зимното поддържане на общинските пътища 352 000 лева, ремонт на общински пътища 488 000 лева близо, и, както казах, компенсациите на пътуващите хора с възможност за преференциално заплащане на градския транспорт е в размер на 2 милиона 173 хиляди лева близо, от които 1,5 милиона са общински, а останалото е чрез финансиране от държавния бюджет. В тази функция всъщност са разходите, които са изплатени най-вече по отношение на обслужването на общинския дълг, за който ще ви кажа малко повече в следващите слайдове. Капиталовите разходи по източници през миналата година. Целевата ни субсидия е в размер на 6 милиона 470 хиляди лева, от които сме освоили 6 милиона 133 хиляди лева. Неосвоените средства от целевата субсидия са включени в бюджета за 2020 година. Собственият ни бюджет разчетени са 23 милиона 675 хиляди лева, освоение 5 милиона 850 хиляди лева близо, като тук трябва да се има в предвид, че всъщност в тези 23 милиона лева, които отчитаме като собствен бюджет, са и 14 милиона и половина, които по принцип бяха предназначени за изграждане на многофункционалната зала, която в последствие претърпя предназначението на тези средства в декември месец, претърпя известна трансформация, и те отново са включени в бюджета ни за 2021 година, разбира се, вече с друго предназначение.
И 34 милиона са основно средствата от Европейския съюз и кредитите, които всъщност имаме одобрени и изключени договори за тях. От тези 34 милиона изразходвани са 23 милиона близо през миналата година. По направление на разходите за инвестиции, голямата част от средствата са в дейностите, свързани с основен ремонт. Тук пак, нали, забелязвате, че плана е изпълнен сравнително с нисък процент, близо 50%, но това отново се дължи на това, че в края на годината направихме едно разместване на средствата и тези средства, които бяха предназначени за изграждане на зала, преминаха в основен ремонт на основно на техническа инфраструктура. В разходите, които сме направили за основен ремонт, разпределение по функции е показано по-нататък в слайда. Най-голямата сума в случая е отново за техническа инфраструктура 9 297 000 лева. Списъка с направените ремонтираните конкретно обекти е качен на сайта на Община Стара Загора и всеки един от вас може да го види вече с по-голяма конкретика. По отношение на придобиването на дълготрайни материални активи, заложените средства са 11 млн. 98 хиляди, т.е. похарчените средства са 11 млн. 99 хиляди лева или 54,48% от предвидените по план, пак поради същата причина, трансформацията, която направихме в края на миналата година и част от средствата, които бяха предназначени за въпросната зала, ги пренасочихме за изграждане на велоалеи. Разпределението в дейностите е показано, нали, по-нататък на страничката, като тук основната част отново е в дейностите, свързани с техническа инфраструктура, пътища, улично осветление. Разбира се, една немалка част от тях са и в дейностите по образование. Знаете, миналата година започнахме с, макар и с средства от фонд ФЛАГ, ремонта на две училища. В тия 2 милиона 364 хиляди лева, които виждате, са включени разходите, които са направени във връзка с създаването на материалната база на гимназията за компютърни науки. В капиталовата ни програма всъщност бяха заложени средства за придобиване на нематериални дълготрайни активи. Това са всичките пупови и съответно софтуери, които на практика са подновени или са новозакупени през миналата година. И отчитаме капиталови трансфери в размер на 14 млн. 856 хил. Лева, от които 14 млн. 731 хил. Лева са предназначени за авансово за плащане по договор за доставка на електробусите по проекта за предприемане на мерки за подобряване качеството, по-скоро за прилагане на мерки за подобряване качеството на живот в град Стара Загора. И само искам да кажа в тази връзка, че два от електробусите вече са на територията на община Стара Загора от днес. По отношение на общинския дълг, направените разходи през изминалата 2021 година са в размер на 8 637 000 лева, от които плащания по главници 8 394 000 лева, разпределени по договори за кредит, 1 200 000 от тях са за дълга, който поехме във връзка с форс-мажорни обстоятелства през 2017 година, реконструкцията на Централния градски пазар 250 и всъщност по отношение на този дълг искам само да кажа, че всъщност той е в края на заплащанията по него. През тази година за реконструкция на Централен градски пазар 252 804 лева
който също вече приключва. Покрутия плувен басейн е струвал като плащане на главница през миналата година 196 000 лева и започнахме с плащането на дълга по кредита за зоопарка към фонда за устойчиви градове 233 000 лева. За мостово финансиране на проекти и изпълняване със средства от Европейския съюз, знаете, че там ползваме кредит от банка, който е много с много ниска лихва, под 1% за миналата година и изплатената главница по този кредит е 6 милиона 512 хиляди лева. Този кредит е револвиращ, всъщност по него към момента имаме да възстановяваме средства само за станционната градина, ремонта на станционната градина, който проект също приключва към настоящия момент и остава ползването му през 2022-2023 година за въпросните електробуси, за които споменах преди малко и чието изплащане вероятно ще започне в рамките на този или на следващия месец. Парите, които сме похарчили за лихви, за обслужване на този размер дълг, който според мен никак не е малко, за миналата година е 178 000 лева и разноските са 64 000 лева. Какво сме поели като нов дълг през 2021 година? Както вече споменах, ремонта и на две от училищата, включени в договор с фонд ФЛАГ в размер на 6 милиона и 500 хиляди лева и договор за инвестиционен кредит с фонда за устойчиви градове 2 милиона 936 хиляди лева. Остатъчният размер на дълга по номинал към 31.12.2022 година е на обща стойност 19 милиона 115 хиляди лева, като имате в предвид, че в тези 19 милиона 5 милиона са от револвиращия кредит, една голяма част от които към настоящия момент са вече погасени. Проектите, които изпълнявахме със средства от Европейския съюз, са показани на този слайд. Голямата част от тези проекти вече са приключили. На практика това, което остава, е проекта за Международния младежки център по норвежкия, така наречения норвежки механизъм, проекта за електробусите, проекта за социална интеграция на хора в неравностойно положение. Всички останали, които виждате, са в етап на приключване или вече са приключили. Парите, които сме получили от Европейския съюз през миналата година, стартирахме с една наличност от 19 милиона 245 хиляди лева, получените трансфери са 24 милиона, извършените разходи през годината за финансиране на проектите са в размер на близо 26 милиона, от тях капиталови 22 789, заплати, осигурителни плащания 1 800 000 близо, издръжка 1 132 000 лева, стипендии, текущи трансфери, обезщетения, помощи и текущи трансфери и трансфери за юридически лица с нестопанска цел имаме малко по-малко от 28 000 лева. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, заповядайте. Не виждам, ами благодаря ви, госпожо Генева, за подробната информация. Благодаря на всички, че се включихте при нас тази вечер. Ви желая здраве, всичко най-добро.